Призвание към народа ми. Български синове на семейството славянско. Послушайте думите на небето. Братя и сестри от дом славянски, род на страдание, племе на раздори, душа и сърце на бъдещето, живот и спасение на настоящето, носители и застъпници на мира, синове на Царството Божие, слушайте Словото. Небето ви отрежда една свята длъжност, Царството на мира, което иде и наближава в силата си да отбележи едно велико събитие в живота на този свят. И ако се покажете верни от сега на това благородно и свято звание, което ви чака, то вярвайте, сам Бог на силите ще ви овенчае със слава и величие на своя живот и ще отбележи имената ви във върховните книги на висшите светове, които спомагат в полза на висшето свято дело на великото избавление. Вас ви чака едно славно бъдеще, което иде не да затрие и унищожи живота, но да го възкреси в неговата съвършена пълнота. В този живот са призовани да вземат участие всичките избрани люде и народи, които образуват света на новите поколения на човеческия род. Вашето време наближава. Вашият изпит се завършва. Часът на вашето призвание удря и минутата на живота настъпва да се пробудите и влезете в тоя благ живот, който стъпва в тая многострадална земя. Аз ида отгоре, по висше разпореждане на Бога, вашият небесен Отец, който ме е натоварил с великата мисия да ви предупреди от лошия път и ви благовествувам истината на живота, която слиза от небесното жилище на вечната виделина, да просвети всякой ум, да възобнови всякое сърце и да въздигне и обнови всички духове, отбрани чада на истината, предназначени да съставят зародиша на новото човечество, на което славянското семейство, коляното Юдино, ще стане огнище. Вождът на спасението, помазаникът Сионов, царят Господен, братът на страдующите, ще пристигне във всичката своя сила и духовна пълнота и ще промени вида на този свят. Вие скоро наближавате да заемете едно високо място в реда на изкупените висши светове, които постепенно, неотклонно възлизат един след друг в една нова област на горните върховни светове. В небесата на божествените разпореждания, в които и тоя ваш свят вече ще пристъпи напред една стъпка, да заеме своето място, отредено му от върховния владика помежду другите. Вашето встъпване в тия нови безпределни граници на новото царство, на вечните светове, ще се ознамени с даване знака на върховния господар, владетел и цар над всичко. Той ще ви посрещне заедно с всичките ангелски ликове, които ще дойдат да ви приемат радостно и весело, като са граждани на вечното царство, на което силата и славата е нескончаема. Не огорчавайте Бога с вашето поведение. Не се съмнявайте в истината му, която ви носи от небесното жилище, в знак на неговата към вас вярност и любов. Просветете се, елате на себе си, съзнайте истината на живота. Този, който ви е родил, бодърствува над вас. Името му знаете. Не се двоумете, не се колебайте, но отхвърлете вашето малодушие и вашето маловерие на страна и елате към вечната виделина на живота, да разберете вечния път на Бога, който ви е въздигнал от пепелището на нищожеството към славата и величието на безсмъртието.